Аз съм FiremanBG и днес ще снимаме една игра, която може би доста от вас знаят, и това е Minecraft Pocket Edition за телефон. 15.1.2 версия. Да. И нека да започваме. Аз сега ще снимаме на мултиплеер. Аз с моя приятел Factor 75BG и той също има канал. Скоро към нас ще се присъедини и Niki 543BG. Той ще... Си изтегли Майнкрафт, мъжи! Да, той си беше изтрил Майнкрафт, защото... Искаш да си клюкаря. Да, искаш да игли една игра, ама не можа. И пак си тегли Майнкрафт. Добре. То почти готово. Да, Dragon D2. Сега нека да започваме. No Survival, Advanced, Infine. Да, ще напиша нещо. Final. Да, това ще пише, бе, идиот. Building terrain. Готово! 15 точка. Стигли се. Този мап го знам. Защото съм го теглил. Това не е мап. Не, това не е това, което мислиш. Това е съвсем друго. Ой, бати аз. Не може да тикве. до село ме спалваме. Ние без мап мастер ли ще играем? Да, Без да. NCP мастер. NCP, да. Чай, че не съм стрелял. Този мап го знам, защото на мултиплеер мастерът един път го бях използвал. Nightmare, бе. Кой знае какво е Nightmare? Нощен убиец. Не, Какво е? кошмар. Нощен кошмар? Не, просто Виждам кошмар. те. Аз сега ще се присъединя към вас. Да, бе, влизай. Дано да съм с скина, дано. Кой иска да живее на селото? Я какво? С скина съм! На Крипър? Не. Кой иска да живее в селото? Да, това ще правим. Има и темпъл. Води ела за джините да вземем храна. И сега ще магнитите, дали? Чакай, че запазихте за мене, бе. Какво ще запазим? Ето ма. Къде си? Яко ще имаш. Нали? Поред нещо много странно в Мастера. Влязох в някакъв сървър, пише My World, а пък там имаше хора, които играха двамата. Помагат му. Да? Ама тя не се ти написа, че искаш да бъде. Да, бе, Тук има още джини, алаче. Да, бе, Аз събрах 22. Аз 21. аз съм не събирайте много. Аз няма. Ама не ги веждате веднага, защото ще ни трябва генератор. Къде ще я дали? Ние събираме дърво в момента. Виждам вас, имам едно дърво да лая. Аз съм 22. Окей. Добре, аз тръгвам към селото. Чакай, 24 обработено дърво. Имаш 24. 24 обработено дърво. Аз да събирам малко дърво. Аз имам 9. После ще покажа. Знам какво има в темпъла. 3 диаманта. Шегуваш се с мен. Не. И за един за вкус. Да. Алекс, ти отиде в селото, нали? Не, тук съм. Не ходи в... Имам семена от всички. Бе, не това не е. Джунгли. Тук изобщо си има ли това? Хора, 2 часа майка ми ще дойде.
Защо казах, че има 3 диаманта, бе? Не е в пекарнята. О, хора, вижте, има даже влияние на пясъка. Което е доста Ето странно. колко дърво имаш? Стак и нещо. Стак. Ето 53,8. Обработено. Някой тук има ли храна, бе? Да, бе, ето тук събирай храна. Аз имам 22. Аз съм гладен. Аз отивам до темпла. Не бягайте много, не бягайте много, че има ограничение количество храна. Дидбаш! Не е нужда да викаш. Аз имам 23 дърво. Вече. Аз пък съм в темпла. Какъв темпъл? Искате ли темпла да ни е нашата къща? Къде е темпъла? Ами си къде си? Скачам. За теб съм. Виждам ти името Алекс. Зад мен ли се? Ето и Никито. Абе, хора Не ма бие. на другата страна съм. Хора на обратно бе, Влади. Ето там. Ей, там. Дай напред. Ники следвай Влади. Да, ето го темпъла, бе. Пирамидата. Гаси. Аз може да... Ми да, бе. Айде, аз слизам за диамантите. Виждам те. Чакай Алекс. на Алекс. Има и седло. Има седло и... Диаманти. Темпъл. Темпъл. Да. Да, какво за него? Я? Не идвайте при мен. Не идвайте при мен. Аз слизам долу. Не идвайте. Какво? Щупи тинтито педал. Да, това правя. Нямам точно, бе. Не виждам. Някой има ли храна? Аз имам. Искаш Аз съм малко? долу. Енчата, respiration. Аз колко съм гладен. Ето ги трите диаманта. Чакай, иска. Не слизай. Добре, няма. Не дай, че ако... Той ще ни ги даде. Желязо. Айде, Колко гледам. ли ти? Събирай ги. Те ще ни трябва за бон мил. Това какво? Бон мил е такова... И как трябва да излезем? С щупене. Не, хора. Направете си път. Изчакайте на мен. Ето идвам. Ето, Корон Армор и седло. Къде са ги къде? Няма сега, голям параз. Не, защото имаше... Всъщност се вземат за демони потребят. Да не просто да не бъдем да я возим. Какво ще направим такива? Вътре. Благодаря ти, Алекс. Сега сложа на всеки по 2 желязо. Я? Благодаря ти, Алекс. И какво ще правим Не, бе, остави го в честа, че ако умреш после... да. Може Аз да... мога да си направя диаманта на улицата. Сега всеки да оставя по нещо. Аз взимам... Кой иска една Respiration One енчатната книга? Тя е за каска, да може да дишате под вода дълго време. Ще я сложа на Никата. Ами на мен? Тя е скучно да те. Какво? Не знам, 4 злата. Я? Thank you. Няма да сложиш 2 злато на Никито и за мен 2 злато. Ти имаш 4, не го дадох книга. Да. Енчатната. Яко. И да, предполагам, че ще е готино. Сега ще го оставя. 4. Чакай ти хора, следвам. Къде отиваш? Да намеря къде влезе.
Това тук да си штракаме, бе. Дай, Чакай. Аз имам диня, Ще никой да не прави. я чуби. Къде? Тук. Ще не се сложиш често, ако нещо гръмне. Няма да е такива споко. Е, да си направим пясъчна къща или да живеем в селото. То там си има къщи. Ай, темпа лоша е нашата къща. Нашата база. Ще взима една брадва, една кирка, Че мазно. Не ми достига една една диня. врата. За какво? Хора, хора, не взимайте врата, аз вече взех. Що? И за да си... Кирка. Къде е? Кой иска да се направи градина? Има градина в село. Да ги направи една О, дървена. аз взех 3. Не, то ти дава по 3, то ти дава по 3. Не бе, Влади, то ти дава по 3. Те да си направя една. О, става. за кой вече? Не дей. Просто и те да Никой да не чупи моята диня. Що си правите джиния? Чакай. Ако не си прави джиния, къде отиде потом? Брат ми изчезна. Ники! Не умеем. Някой. Да бе! Някой Но... път. Само да кажа тази вещ е просто попробва. Хора, спъмпа си. Да. Да вземе чешките. Не бе, остави Не бе, няма нужда да презащитуваме вътре, защото те направят си по един меч и да се... Дай ме ли? Оф, не. Не, пази си тямачите. Не, дървен, каменен, не си хабете се още. Аз направих дървен меч. И аз имам дървен меч. Защо аз защо имам две брадви? Си махна всички неща. Добре, сега първите кирки и слизаме да копаем. Аз вече направих една. Вече... Хора, аз направя още една, за да ако едната не се щупи. Дай, вземете дърво, за да може, ако не свършат нещата. Аз няма повече. А не, не. Води, зомби! Fuck you! О, след малко свършваме, ще направим 3 епизода. След малко свършваме един епизод. Сега само 12 минути, както снимаме. Дай право да го заберем. Добре, хора, взимайте колкото може повече дърво, ама не всичкото. И пък взимайте, има джунго до нас. Чакайте. Така, тейбъл. Вземете си един крафтинг тейбъл. А къде му е бе? И това може да се използва. Да го вземем, за да се крафтим неща. Да, масата да ми по един. Добре. Две кирки, един меч, От! Аз защо Аз имам имам бутон, бе? Аз имам бутон. Спокойно. Води, бягай. Хайде към селото. След видите, не знам къде има пещера. Ето тук точно има една пещеричка. Защо не си? Копаме ли? Дай само да... Искам Ето само... тук има една. Да знам, искам... Хора, трябва да се Хора, елате! човек. Не, оставете, елате при мен и води пърси оттам. Казах ти, аз съм магиосник. Как го направи, бе? Не знам. Ти ли без това? Не. Аз съм Как го магиосник. направи? Гледай, Аз брат. съм един. Как? Ето. Иди първо вътре. Ники, брато, влизай си вътре. Хора, пазете се!